Сезона на инхалациите, хайде да ви покажа Baby Nebucap. Това е едно устройство, което е супер лесно за употреба, за пренасене и с него може да направите инхалация навсякъде, по всяко време. И сега показвам частите. Ето. И още едно. Отваряме капачката. Монтираме. И ето. Включва се като се завърта и се изключва по същия начин. Няма нужда от ток, от батерия или каквото и да било. В шишенцето има количество изотоничен физиологичен разтвор. 90 минути времето, което може да се инхалира с този физиологичен разтвор. Цената му е около 29-30 лева и е супер лесен за пренасене и за носене навсякъде, когато се налага.